Що? Здравейте хора, аз съм Дани Бой и с мен е Крис. И това е моят втори канал Дани Бой The Best. И... The Master, бе. The Master, извинете. И пустете неговия канал, казва се Крис. И другия ме Ланча съм да има, аз него ще го запазя. Да. С другия ще правя нов. И с него ще видим новата поредица Yu-Gi-Oh! Duels Link. Ще играем срещу него, ще има мачове срещу други хора. Ще има мачове срещу него. И не забравяйте да му посетите, ще направя линк в описанието за Канала. за неговия канал. И да видим, имаме подаръче. Видим какво е. Нещо, което е сега. 50 джема, вау. 50 джема, вау. Така ще отворим пак за началото на епизода. Пакче. Сигурно за всеки епизод се подготвя малко пак опенинг на карти. Защото той има Black Edition of Chaos. И той зависи. Аз имам Black Buster Soldier. Добре, и То погоди. Така да видим. Да, ето този пак, така че аз не... имам карта с 9 звезди. Не. Има 420 атака. О. И така, ще видим какво... Трикори болта. Вау. Добре, нямаш четвърти. Но свети. Бам! Няма Сериозно? бам. Моторист. Нещо си. И супер рер. Нещо си. Диск трайдер. Не е това, което иска да ви западне. Той е виновен. Той е виновен. За. Крис е виновен, че не ми се падна. Да, какво? Да, точно така. Чуме. Защо? И защото ти през цялото време... Ето, той си казва така. Ако искате да се биете срещу него, той си казва унищожител. Ако искате да се биете с него, виждате резултатите просто. 9 победи на една загуба. Много добре маче. Дразни губая. И съм бронз ранг левел 3. И Джонс ранг, левел 1. Една битка, къде много ме изнерви бях прижал. Това сигналка, а пък той е някаква магическа, която отваря по 800. И той беше на 100. Той беше на 100. Не, бях на 900, ти ми свали. Ти бях Да, на имах 2. Имах две такива, да. Атакувах те, свали ми 800, бях станал на 100. Атакувах Брута и останах на 0. Да, ще изиграя няколко игри, не съм сигурен. Ето играм също Ями Юги. И ще го чуя тоя. Втори сме и обичам съм втори. Винаги им върви. Той има обикнове. И има Black House, човек. Има Black House. И за първа ръка не е лошо. Той е на ход първи. И да, така, започваме дуела. Той има Ями, който е светът на боговете. Ями Юги, Ями Бакура, Ями не знам какво си. И така, той сетва тъпото купче и сетва плюс 200. И става 1900. Добре, но виж сега как ще му играем, хора. Теглим диспел. Диспелва му. Крис, помогни. Кое да диспелна от двете? Кое да му... Това е ли това плюс 200? Мисля, че плюс 200. Или това е ямито? Ще умахнем това плюс 200 за всеки случай. И ние активираме бокс атак, което ще го обърне в защитна поза. И ще можем да го убием с нашето чудовище. Обръщаме го в защита. Между хора бяхме направили една много добра сделка. Абонат за абонат. И призваваме Молтен Зомби. Ела да седнем, моля те, Крис. И му атакуваме неговото чудовище. И то ще умре. Няма да му вземем жизнени точки за жалост, но нещо е. I attack with a monster. Кау. За да загуби твоето чудовище. And my turn. Негов ход е, хора, да видим какво ще мисли. Но ме притеснява тази карта, която държи там. Тегли. И аз искам такъв кръв. Аз имам на Синокия, защото съм Кайба, който не вижда, аз съм Кайба. Hey, you are dueling the defense.
Защото Това става 1700, защо стана? Те ще му бутнем ямито, защото то го увеличава винаги, че Защото аз съм Тайнто на... батъл. Аз съм А, да юги. помни. Нямам юги. Но, Се кръси унищожителна! да. Но имам И ме атакува и ми взима пост стъжени. кълъчи, нали такова, за слагане на карти За Dark Magician. Има Dark Magician. Нали? на Dark Magician. Взимам и 100 жизнени точки. Кълъчите за Dark Magician и такова. И поле за... плано, и поле, да. На юги. На юги. Да. Наш ход. Видим. Но това лайтинг нещо си. Не знам, защо не мога да го активирам. Но ще го седна. И ще му играя ето това, което майче има ефект някакъв. И това даде ефектът, дето ми взима 1000 жизнени точки и го бърся в защита. Имаме Red Lake Драгана в ръката. Представете ли си? И това не беше дето ни взима 1000 жизнени точки. Той играл още на нещо. Но майче може да възвръща на отграва, така като... Човек, Ето тайм, пак. свалил ти само Пак. 100 демидж ли? Не, свали ми е 1900 демидж. Но нищо, първо, ние вече се опитахме да снимаме, но то провали всичко. Голем. Дебанк. Моби Зена го няма. Има го. А, да. Извинете хора, мисля си, Моби Зена го няма. И то ми то е страхлив, като и реве като загуби, така че. А видяхте какво е 9 на 1. Не, Само. Извини се веднага. И ще ви повторя канала Крис. Нали ще оставаш линк, бе, те ще го видят. Да. И да, но за всеки случай. Аха, се хейтите, не съм Аз вече това си изхейтих. То се схейти. И... И хейтите. То ще ми удари директно, бе. Издънка. Защото ме удари директно, това с 1600 и го не. Ето кой губи. Ама той играеше в момента. Аз не загубих, той беше първи. Крис беше първи. А говори, че аз съм загубил. Какво? Хора, Хора, на кой вярват? на мен. Да напишете в коментарите на кой вярват. На мен. Хора, вижте, той в момента играеше. Как ще играя, бе? Тогава защо ми каза? Аз коментирам. Тогава защо преди малко там ми беше казал, Крис, помогни ми да видя коя карта да ми служи. Ние се радувахме. Той Не, радувахме. Заради тази битка, които си аз играх. Ти си? Между аз съм, да. Колко минути си няма вече? 7. Осем. Още един дуел и това ще е за епизода. Добре. Стар. Свар. Искам само тук да кажа, че няма да има много клипове като миналия канал, няма да качвам така през ден, защото този таблет ще го имам по-малко, защото е на баба ми и ще снимам по-рядко на него, когато съм на вилата ще правя влогове. С теб, Крис като идва, с него ще правим клипчета. И да, но да знаете, че има по-рядко епизоди и тук. В моя стандартен канал, Дани Бой, ще си качвам клипове. Играя вируса Луканка. Да го изплаша малко, ще сетне една карта. Да. То там се сетне, да. Да. След това е поле. Да, поле. Да видим Но- как ще загуби. Човек, моля се. Ма не го подпирай, колко път ти казах има вода отдолу. I draw a card. Извинете за това. Просто той е тъп и слага вода. Ага, слагам вода. Защо? Нали е валял, бе? Ари, призвай нещо. То тук еде тук. Какво? Възикам се. Сетва ли карта? Не играе. Играе плюс 200. И така го наричаме, защото дава на всяко чудовище плюс 200 жизнени точки. Не жизнени точки, плюс точки. И призовава чудовище. Което сигурно съм... Да, бутати. Вече? Не, има такова. Плюс 200. О, да, бе. О, не го видях. Луканката няма ли някакъв ефект? Не, луканката сигурно в защита има ефект. Дай магиосница, с която издразних. Да. С тази магиосница издразних. Да.
Имах точно две. Имах точно две. Не ли вече го коментирахме това? Да, тогава беше предвидено. Той на ход! Трябва да какво може мачкова. Сега ще призовех второто, да, ще сигурен. Хора сериозно 10 карти. Аз поне си правя дейка от някакви... Бебето по 600 атак. Ето, той каза прави си дека. Ето, чуйте го как. Това е моят таблет, моя дек. И Да, дека, за тегли си го правиш дека. Той прави дека, ще си прави чудовищата 600 атак. Не, хора, не си го прави. Ще го видят хората, ще го видят. Ще го видя до вечера. До вечера ще се снимаме. Да, ти ще снимаш Крис. Не, няма да снимам. Що? Нямам първо. Сега на 10 минути клипа. А второ на второ. То добре го и приключваме. Той ти призова нещо лайк. Това на YouTube. Той се казва Фераурн. Да, това е. Да, вярно. Ари, бе, какво правиш? Мисля и то не скача с краката нагоре. Сетва ли карта? Не се там. Май доста се забави. Какво ще кажа? Waiting for opponent. Чакайте. Ето, върна се. То сигурно се предаде. Не? Не, атакува. Те атакува ли първо с мухичката? Пак. Не ми взима демидж с 100. Един ще ми вземе повече демидж. Знам. Но пак ще взема. Ето. Ефекта. Сега вижте, спадам му после. Там Но обаче се хвърлям карти. 3 карти. Не мога ги възвърнем после. Но той е малко. Сега трябва да хубава карта ми се падне. И човек казва, че имаш хубава карта. Да, има. Не чакай. Ти си. It's my turn. Теглите. Синоки ще тегли. Оцелихте го. Ама пак ще го унищожи. Да. Това ще го унищожи по това първо. Да, всъщност, прав си. По това, ако иска да атакува. Сигурно няма да иска да се го атакува. Не знам. Той как ти искал. Той как мисли. Това е ход. Но той ще го убие това. Котка! Марс! Тихо! Между това, ако ще го взеса, може някой да го призове. Ай, хора, ние сме на Балкана, да викам котка, чивай се. Курорта! Да, На Балкана курорт. Да, Родопи планина. И всякаква карта му. Но и каква ще е? Крис. Не съм се присъединил. Да, призовав чудовище. Беше 1700, да. 1900 жизнени точки минус. За Крис. Добре, игра, ако искаш. Ние си играем игрите, аз миналото си играх аз. Случайно с 400. Нищо, не на 400. Не, но това ще е. 200. Защото имаха 200. Постоянно 200. Да. Той загуби. Той се предаде. Това беше най-ну... Това не се брои. Добре, хора, това ще е за първи епизод на дуел, на Yu-Gi-Oh! Duel Link. Ще има и втори днес. Няма се да ви е харесало, ако ви е харесало, се абонирайте и харесате това клипче. До скоро!